В хода на разследването установено, че е нарушена заповедта за защита, като същия е влязъл в жилището, по отношение на което му е забранено да влиза. Установено е също, че се е заканил с убийство, с пистолет и с нож. Установено е също, че е нанесъл телесни повреди в областта на главата и на тялото, вследствие на което е причинил на пострадалата временно разстройство на здравето, временно и опасно за живота. Поредният случай на брутално домашно насилие във Враца, където съпруг в развод е подложил на истинска инквизиция жена си, ме накара да си задам въпроса, къде всъщност е проблема в нашето общество. За да потърсим отговорите в студиото, поканих психологът Пламен Димитров. Здравейте! Здравейте! Като че ли в студията, които разискваха този случай, висящо стана един въпрос. Защо по дяволите нито един съсед не е подал сигнал, имайки предвид, че твърдяното към момента от родините на жената е, че тази инквизиция продължава 6 часа. Това е прекомерно дълъг период, в който един побой няма как да остане тайна за съседите. Имате много ли отговор на това? Причините не съм изследвал конкретната общност, но за съжаление не е единственият случай, който безразличието, понякога и страха, играят ключова роля да не се намеси близката общност, която би могла да възпре тези драстични форми на, бих казал, граничещо с най-тежките форми на престъпление срещу личността, насилие. На границата на садизма. Да. Обаче аз хванах се за част от думите ви. Има ли райони, в които търпимостта към подобно домашно насилие е по-висока? Нищо не искам да кажа за хората от Враца, но има ли райони в страната, в които тази нетърпимост е много по-голяма, и други, в които си казват, абе, тя сигурно тя е виновна. Нещо си го е търсил. Да. За да отговоря коректно, все пак аз боравя с данни, като не разполагам с такива, ще кажа, че спекулативно, но би могло, например, полицията, там където постъпват жалби, оплаквания или има нужда от намеса, може да разполага с тази конкретна информация. Обикновено в по-малките общности, където е анонимността, кварталния живот, съседския живот, родовия живот е по-активен, има даже превенция. Наистина имаме такива пример психолозите. Не се стига до драстични форми, но хората търсят подкрепа и показват, че някой път се е получили от свои близки, съседи, роднини, приятели. Сега обвиняемият, казва се Сашо Димитров, и запитан защо го е направил при влизане в съдебната палата във Враца, той казва следното, става въпрос за изневяра. Сега, това изречение какво е? Търсене на оправдание за това зверство или търсене на извинение пред общността? Каква е причината според вас? Причината като е ясна. Че ли, идеята, само да обясня въпроса си, ако не е станал ясен, след като е, това е, става въпрос за изневяра, значи, ерго, нещо едва ли не нормално се случва. Това са културални процеси. Какво е допустимо, приемливо в рамките на една интимна връзка, когато тя се разпада или е влошена? Някои хора си представят, че имат право да ликвидират партньора си, само защото вече отношенията им са разстроени. Истината е, че това, ако се закрепва в обществото, цялата цивилизация, валидизира насилието като форма, която е приемлива, и това си е тяхна работа. Истината е, че ние живеем 21 век и за тези процеси не е възможно да се стига до каквато и да е форма на насилие. Но нека го кажа. Домашното насилие към деца, към възрастни, защото често пъти жертви са, да речем, третата възраст, хора и към партньори интимни или хора, с които си съсед, защото мой колега беше разстрелян брутално. Да, спомням се този случай. По такъв начин. Истината е, че това е защото в обществото ни, и то не само в България,
контрола, принудата и усещането, че можеш да наложиш на другите нещо, което им вреди, само за да стане твоето, да компенсираш свои преживявания, фрустрация, гняв или други емоции чрез насилие, е фетиш. Ние живеем в свят, не само България, обществото, в който принудата, контрола са основно средство за въздействие. Липсват много неща. Бих казал, може да отидем на Марс, да имаме изкуствен интелект, който да прави Мона Лиза, но в качеството на човешките отношения, в културата, на диалога, на решаването на конфликти сме в каменната ера. Както се казва, календара е 21 век, но взаимоотношенията са ни в 18. Да. Но на мен ми беше направило и много силно впечатление разказа на жената на жертвата, която казва, че в финалната фаза на побоя той е казал: е, сега ти подарявам живота. Това финална фаза на доминацията в този случай ли е за насилник? Ами вижте, че тук той има момента, силата да пребива, да, но благосклонно да подарява живот. Да, това е мощта, която си представя психопата, когато едва ли не не убиват жертвата си. Това е истина за истината, в психологията го наричаме свръхкомпенсация. Чувства се малоценен, превръщаш го в комплекс и за да го преработиш, искаш превъзходство, но това го има и в по-меки форми. Емоционален турмоз, издевателство, икономическа принуда. Не е само в този краен план, в който има вече физическо малтретиране. И затова трябва да го откриваме в меките форми, защото те правят тая градация, която формира усещането, че това е нормално и приемлив начин и си е наша работа. Любопитно ми беше и част от репликите на семейството на насилника, сестра му Ивка Асенова. Да. Обясни пред камерите, че всъщност те заедно с майка им били против този брак, защото жената, пребитата, била танцьорка. Сега, до каква степен, имайки предвид това, което казахте и преди малко, намесата на семейството и даването на съвети за избор на брачен партньор на един не само пълнолетен, ами можем спокойно да кажем на мъж на средна възраст, той е на 38 години, играе като спусък. Вижте, не е далеч от ума и хората познават от собствен опит колко дисфункционални семейства има. Не само тези ядрените, имам предвид двойката, която изгражда съжителство или семейство. Цели родови общности, Ромео и Жулета, има борби, войни и битки, които са валидизиращите средства един отделен представител на тая общност да стигне до крайности. Защото чувства зад него подкрепа или натиск. Обаче, имайки предвид и географските ширини, наслояванията с годините, как семействата могат да възпитават синове, които уважават жените? Не е само тая посоката, между другото. Разбира се, след малко и в другата посока. Да. Това е стереотип също, че само жени са жертви на домашно насилие. Има много други форми, които са прицелени към мъжете. И тая динамика е трудно да се изследва, тъй като домашното насилие във всичките му форми е най-недокладваното и несподеляното. Затварянето. Да не говорим за огромния обем. Полицаите, ако ги питате, ще кажат: като дойде жалбата, ние малко изчакваме, за да видим няма ли да се оттегли. Точно в разговори с полицаи. И тук е важно да кажем, ако започваме нещо в тая посока, детската градина е твърде късно. Ранното детско развитие е мястото, където се попиват примерите, че насилието е средство, което не се санкционира. И с него се постигат цели. Силата е фетишизирана. Контрола, натиска,
не убеждението, не диалога, не търсенето на любовта, интереса. И затова е важно децата ни от най-ранна детска възраст да имат достъп до програми и подкрепа за това да формират умения за живота. Кой по-бързия път до изграждането на насилник? Когато в детството си този човек е бил сам жертва на насилие, или е ставал свидетел на модел на подражание на насилник, макар и той самия да не е бил жертва на насилие? Не е задължително да си бил жертва. Има много хора, които са били такива и стават изключително зрели личности, емоционално преработват травмата. Това сме го виждали и го виждам в кабинетите. Често пъти служи за оправдание. Баща ми ме биеше и затова и аз бия около мен хората. Не е вярно. Това е етиологията, която е примитивната. Истината е какво искам да постигна с насилието. То важи и за международните отношения. Каква е интенцията? Човешката личност, човешките общности, семейството, организациите, общностите въобще на хората работят не по този причинно-следствен модел. Каква е целта да прилагам насилие? Обикновено е да наложа себе си върху волята на другия срещу неговия интерес. Вижте икономиката как работи. Насилието е повсеместно. Силата и култа към превъзходство, това да не смяташ другия за еднакво значим и стойностен, каквото и да се случва между вас, е поканата, спусъка, който отключва дори при много интелигентни хора, хора с висок статус, насилнически импулси. Сега, между другото, в годините, които водя това предаване, винаги сме стигали до този извод, че няма абсолютно никакво значение социалния, дори интелектуалния статус. Насилници има и сред високия сегмент социален статус, както и сред ниските. Обаче, този случай във Враца ми припомни един случай в Бобов дол. Зрителите, предполагам, си спомнят един отвратителен видеоклип, в който един мъж блъскаше жена си в стената, главата й и така нататък. Клипа беше заснет от 13-годишната дъщеря. Сега, накрая, жената, след всички цялата обществена енергия, която се изля в осъждането на мъжа, жената накрая излезе и каза: искам си мъжа, перефразирам, разбира се, искам си мъжа, аз понякога съм устата. Какво може да накара една жена да стигне до този извод? И още само една скоба, да не забравя да ви задам въпроса. Каква жена ще израсне от 13-годишната дъщеря, която е заснела този клип? Жена, която ще се бори за правата си, или жена, която ще се примирява да бъде насилвана? Да, бих искал да съм разговарял с тези хора, за да съм конкретен, но бих казал, че садомазохизма не е далеч от и е доста масова практика в някои отношения, в които няма любов, а има нещо друго. Засищат се друг вид потребности. Някой път манипулацията е да предизвикаш другия да те насили, за да имаш контрол по един перверзен начин. Психодинамиката е много сложна. Дори в терапевтичните сесии често пъти ни трябват поредица от срещи, за да разберем динамиката на този тип. Знаете, имаме един психодраматичен триъгълник. Той е жертва, насилник, спасител или свидетели. И той се върти. Някой път хората си сменят позициите. Например, жената оказва невероятна емоционална и вербална агресия, докато си получи физическото насилие. За някой от тях това е естествено. Това е един скрит, нарцистично изкривен договор, че ние можем да си позволяваме крайности, след като не постигаме нещата по друг начин. Липсват изключително, често го наблюдаваме, базисни умения за самоконтрол. И когато липсва самоконтрола, импулсивно,
посягаш на другите. И по принцип, не че е ден за размисъл, е добре да помислим. Когато искаме да контролираме някого, а нямаме това право, никой не ни е дал право да контролираме който и да е, дори децата си. Да, имаме право да се грижим за тяхното развитие, да създаваме условия. Но когато искаме да контролираме някой, обикновено свръхжеланието за контрол прераства или в насилие, или в принуда, или в някаква форма на манипулация. И ако се огледаме в обществото, ще видим, че стремящите се към контрол върху другите най-малко контролират себе си. И на финала само едно изречение. Вашата, независимо, че не сте разговаряли, но бъдещето на тази дъщеря, която беше заснела този клип? Ами, може да се направят много хипотези. Едното е, че ще има идентификация с майката. Но това трябва да се провери. Другото е, че това може да послужи по-късно за основа за съзряване, защото аз съм чувал такива истории от мои пациентки, които са феминистки вече, но са били свидетели на много такива насилия в техни родителските им двойки. Да, благодаря. Психологът Пламен Димитров. Да се надяваме се по-малко да бъдат тези случаи, които да коментираме. В медиите сте много важни в тази посока. Да, така е. Продължаваме нататък.